Здравейте, приятели! Аз съм Бол Петров, а днес ще си говорим за едно момче, което най-вероятно използва анаболни стероиди още от 13-14 годишна възраст, защото е покачил 50 кг в периода от 13 до 17 годишен. Да, физиката му изглежда леко мазна, но вижте само колко мускулна маса има това момче на 17 годишна възраст. Аз наистина съм изключително впечатлен от неговата физика, защото той прилича на зобещ 25 годишен, а всъщност е много зобещ 17 годишен. И сега ще ви кажа защо според мен това момче е яко на зоб и даже си мисля, че не прави почивки от зоба, а е постоянно на зоб, т.е. не спира и целогодишно си зоби. Първо е много-много силен. В смисъл, силата, която притежава това момче на 17 годишна възраст, е ненормална. Клекът му е 220 за 3 повторения. Виждате в момента на вашите екрани колко чиста е неговата форма, сравнително добре ги кляка, а това са 220 кг, приятели. Не е малко тегло. Преминаваме към 180 лежанка отново за 3 повторения, което също е изключително добър стандарт, изключително добро постижение. Аз лично мисля, че никога няма да успея да стигна толкова високи килограми нито на лежанката, нито на клека, а той ги е стигнал на 17 годишна възраст. Правете си сметката колко анаболни стероиди използва. И силата не е най-големият показател за тяхното използване. Продължаваме с мъртва тяга 240 кг за 4 повторения. Отново ненормална сила. И този път не за 3, а за цели 4 повторения. Уникална сила. Друго нещо, което много ме впечатли, е, че той може да прави лежанка с 60 кг-овите дъмбели. Бута си ги без проблем, пича. Прави си серийки с тях. Те 60 кг-ови дъмбели аз не мога ги дигна от пода, ако са сложени, а той нашия ги дига на лежанка на 17 годишна възраст. Еми, логично е, че е на анаболни стероиди. Просто е ясно. Следващото нещо, 140 лежанка за 10 повторения, приятели. Щом той прави 10 повторения с 140 са му изключително леки и изключително комфортни. Той няма затруднения с тях, щом ги прави за 10 повторения. Друго нещо, което ме впечатли, е, че освен, че има сила на базовите упражнения, на тези трибойски упражнения, той има сила и на набирания. Ето в момента на екраните си виждате колко експлодиращи всъщност са неговите набирания. Той вдига поне до корема, като гледам. Поне до корема ги прави тези експлозивни набирания. Разбира се, това е много хубаво, че ги прави по този начин. Влиза доста добре в латисимуса и като цяло в гърба. Обаче на 100 кг лично тегло е малко трудничко да ги правиш по този начин набиранията. Като цяло, както ви казах, той е качил от 13 годишен, е качил 50 кг до 17 годишен. Друго нещо, което искам да разгледам, е неговата физика и тя всъщност е най-показателното нещо за това, че той е на зоб. Виждате неговата промяна от 13 до 17 годишен в ръцете. Виждате колко огромни са неговите ръце. Той има 50 см ръце на възраст от 17 годишен. Това, ако за вас е нещо нормално, не знам какви сте вие. Обаче, друго интересно нещо е, че неговата кожа, искам да погледнете неговата кожа. Виждате всички тези снимки, на които той е адски здрав, има адски много мускулна маса, вените са излезнали, но вижте неговата кожа. Изглежда ли ви натурална тази кожа? Вижте кожата просто. Колко е гадна една такава, колко си личи, че той не е натурален. Някак си в рамото си личи, че си буде иглите, личи си навсякъде акнето. Абе, като цяло се вижда колко странични ефекти има от използването на анаболни стероиди върху кожата,
Друг знак, който може да видим много лесно, е неговите зърна. Виждате, че те са леко подпухнали, леко така са тръгнали. Това е от използването на тестостерон. Явно човекът не е знаел как да се предпази от гинекомастия и в следствие на това незнание са изпъкнали зърната. Друго нещо, което искам да обсъдя е, че има цитати, качени в неговият Instagram профил и един от тези цитати, които той беше качил на своята Instagram страница, беше, че животът е кратък и трябва да бързаме, трябва да правим това, което искаме и трябва да го правим бързо. Тоест, че животът е кратък и не си губи времето все едно, което ме някакси ме кара да си мисля, че той използва анаболни стероиди точно за да забърза процеса, за да станат по-бързо нещата и да получи по-бързо резултати. Но, приятели, бързата работа е срам за майстора. Това е една доста добра българска поговорка и аз съм абсолютно съгласен с нея, защото той сега на 17 години, като е постигнал най-добрата точка от своята физика, той няма накъде нагоре да расте, няма колко още по-голям да стане. Като цяло, той ще се развали психически, защото е лимитирал прогреса си. Като цяло, когато като малък постигнеш нещо много бързо и си на доста високо ниво, няма накъде повече толкова да отидеш. А най-забавната част във фитнеса е самият прогрес. Да виждаш година след година, година след година, че си прогресирал. Докато при него, кажете ми как ще прогресира от тук на там. Ще трябва да взима дози като Dallas McCover и Boston Lloyd, които са хора, които починаха от консумацията на анаболни стероиди. А не искаме това да се случи. Все пак той е на 17 години. Не искаме още един човек да си отива от този свят заради висока консумация на анаболни стероиди. Но когато ти на 17 вече си ги пробвал тези стероиди, то за да станеш на още по-високо ниво, трябва да взимаш още повече стероиди. Така че това го имайте в предвид. Не дейте да бързате с прогреса, защото бързо ще ви умръзнат нещата. Когато се случват по-бавно, е по-интересно, защото имате повече време, в което ще сте щастливи от прогресът, който правите. Друго нещо, което искам да разгледаме в него, е неговият гръб, приятели. Вижте колко е широк гърба му. Аз имам чувството, че това е гръб на зобаджия, който е на 25-30 години. Обаче, нека оставим на страна, че физиката му е толкова развита и изглежда толкова голям в тяло. За съжаление, той в лице изглежда голям. Виждате, че на 17 годишна възраст той изглежда като 25 до 30 годишен в лице, което наистина не е приятно. Някак си загубил е това детското в него заради употребата на анаболни стероиди и това, което аз си мисля е, че той много бързо във времето ще почне да изглежда много стар. Тоест, ако аз и той, понеже той е 2003-та, както съм и аз, ако той е на 30 години и аз съм на 30 години, аз ще изглеждам на 30 години, а той ще изглежда на 50 години. Защото много бързо се е състарил заради консумацията на анаболни стероиди. Моят апел към вас в това видео е да си дадете време. Не е нужно да ръшвате прогреса, не е нужно да прогресирате бързо, а е важно да имате някакъв прогрес. Пазете здравето си, приятели, защото това е най-важното нещо, което имате. Много важно нещо. Научете се на търпение и на дисциплина. Аз лично съм забелязал по самият мен, че фитнесът ми даде една доста добра дисциплина. Научи ме на това да бъда постоянен и когато искам нещо в живота, да се боря за него с зъби и ногти. Точно на това ме научиха натуралните тренировки от 4 години насам, на дисциплина и на това да правя нещата, които дори да не искам да правя, аз трябва да ги свърша. Мотивация. Какво е мотивация? Забравете тази дума. Трябва ви дисциплина.
Трябва ви нещо, което ви кара да отидете на даденото място. Просто като навик да ви стане. Все едно, както аз отивам в момента да пия вода, аз така и ходя на фитнес. Не се замислям дали ми се ходи или не. Изобщо не питам мозъка ми, искаш ли на фитнес или не. Отивам на фитнес и това е. Няма 6-5. Отивам на фитнес и това е. Все едно съм пил вода. Няма как аз да изпусна тренировка, разбирате ли? Дисциплината ми е толкова силна от към фитнес, че просто няма как да изпусна тренировка. Дори някой приятел да ми звъне и да ми каже, айде да се видиме. Аз първо съм на фитнес, хора. Няма как да изпусна тренировката за виждане с някой приятел. Просто няма как да се случи. Така че това, което ви съветвам, е да извлечете от фитнеса не само гейнса, не само мускулната маса, а и дисциплината на това да се борите с трудните неща. Аз лично си признавам, че първата една година не ходих с особено желание на фитнес, но после нещата почнаха много да ми харесват, придобих тази дисциплина и в момента хем ми харесва да ходя на фитнес, хем имам изградена доста добра фитнес дисциплина. Последното нещо, което ще кажа за това видео, е да не следвате примера на този пич, защото много вероятно е той да е развалил вече своите хормони, да трябва до живот да бъде на инжекции, защото когато собствените ти хормони са развалени, не са в норми, то ти трябва до живот да инжектираш анаболните стероиди, за да се чувстваш дори като нормален човек. Тъй като той от толкова млада възраст инжектира анаболни стероиди, то той е загубил своето собствено производство и сега до живот трябва да седи на една терапевтична доза, но като го гледам, терапевтичната доза също няма да го спаси, така че това е човек, който прекалява с анаболните стероиди и най-вероятно ще свърши като Зис и Бостин Лойд. Това са хора, за които съм направил видеа, защо са починали. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, моля оставете му по един лайк. Не забравяйте, че аз предлагам безплатни тренировъчни програми, от които може да се възползва всеки един човек, който има нужда от такива безплатни тренировъчни програми. Ще се видиме в следващото видео или в Instagram, където ще можеш да получите програмата. Чао!